Ще тръгвам аз. Сине, преди да тръгнеш с баща ти, искаме да ти попитаме нещо. Преди да кажете каквото и да е, вече знам. По всичко личи, че се намирате в краткосрочна финансова нужда. Причината е ясна. Твърде много разходи в последните 2 седмици. И никаква оптимизация. Мале, скъпи, това дете е родено за счетоводител в Световна банка. Да, скъпа, сякаш някой работодател се е преродил в неговото тяло. Оле, виж, започва да води записки. За да ви помогна, подготвих малък план. Първо проверих бюджета ви. Разходите ви са с 32% над нормалното. И повечето са за дреболии, които според мен изобщо може да не ги купувате. Изчислих сумата, която ви трябва, и тя е 2 лева и 52 стотинки. Ето. Мале, скъпи, виж, това е ръката на спасението. Да, скъпа, той инвестира в едно по-добро бъдеще за нас. Сега ще можем спокойно да отидем да гледаме филма Почивката 2. Да, скъпа, от 5 декември в кината. Нашето момченце и той ще участва в филма. Радвам се, че сте спокойни вече, но в замяна ви моля да пробвате да следвате малка система. Първо, да записвате разходите си. Второ, да не купувате импулсивно. И трето, да ми кажете, ако имате финансови затруднения по-рано, за да мога да планирам. Разбира се, маме. Да, сине. Хайде, ще тръгвам аз. До скоро. До скоро, спасителю наш. Чао, създателю на вселената. Ай, ще тръгвам аз. Сине, преди да тръгнеш, баща ти иска да те попита нещо. Дай, какво стана? Сине, аз исках да те попитам дали имаш да ни дадеш малко парички. Ай, вие луди ли сте? Какви пари, бе? Ай, вие пари, знаете ли как се валят в днешно време, бе? Похарчихте си пенсията за 2 дена и сега дай пари. Ама, маме, ние пенсията си винаги я даваме на теб. Ай, вие за машинки чували ли сте, бе? Аз поне инвестирам, пригодите се. Аз да не съм ви някоя благотворителна организация, бе. Скъпи, какво става? Скъпа, отдръпни се, смъкне идиотката, става невидим. Дали ще оцелеем? Не знам, но мисля, че парите са го променили. Бързо, скъпи, дай му един валидол да се успокои. Видяхте ли тези движения, бе? Това е човек, който ни дава пари, просто е така, бе. Ако още един път ми поискате пари, ще ви сложа ходна такса, да говорите с мен, бе. Ще накарам кафе автомата пред блока да не ви връща арестове. Ще ви дигна найма на апартамента, бе. Ще накарам асансьора да спира на всички етажи, освен на вашия, бе. Разбрахте ли, бе? Скъпи, не издържам на аурата му. Скъпа, той не е роден за тази земя. Ей, тук в тази чанчичка съм ви приготвил каквото трябва. И внимайте, като продавате стоката, да не ме изложите, ей. Ай, ще тръгвам аз.